В последния момент държавата отпусна по 70 лева великденски надбавки за пенсионерите, но само ако пенсията им е в размер до 504 лева, т.е. под прага на бедността. Най-уязвими са възрастните хора, които получават пенсия под линията на бедност. Служебният кабинет реши да бъдат изплатени по 70 лева в подкрепа на пенсионерите, чиито пенсии за април без добавките и компенсациите към тях са именно под линията на бедност, т.е. под 504 лева включително. Тази жена получава само 7 лева по-висока пенсия и остава без надбавки. 511. Тоест вие няма да получите сега тази... Да. Чувствате ли? За съжаление, се ме цакат. Велика получава 460 лева пенсия и другата седмица ще получи допълнително 70 лева. Казва обаче, че няма да изстигнат да свърже двата края, а трапезата и става все по-оскъдна. Ние на нас ние вече сикнахме с всичко. Дали ще дадат, дали няма да дадат, можем да караме всекак. Те не ги е зор, не ги интересуват толкова пенсионерите. Как се живее с такава месечна пенсия? Трудно, много трудно. Сега купих хляб, гледам, кой е по-ефтин от 1,50. И Борислав ще вземе 70 лева, но казва, че традиционното агнешко месо за Великден ще отсъства от празничната му трапеза. Цените не мога да купиме едно кило месо. На пазара възрастните хора разпалено коментират темата за отпуснатите средства и се ядосват, че ще има пренебрегнати. По 10, по 5 лева на всички да се даде. Не е честно така. Ами, па да ви кажа, не знам, така беше преди. И ето, че пак се връща същото. А с тези 70 лева, какво може да направите за великденската трапеза? Ами, сега и казвам какви са цените по магазин. Ами, може, си купиш яйца, козунак. Макар и да има ощетени, някои от пенсионерите гледат философски на ситуацията. Аз съм на принципа, не колко взимам, а колко ще я взимам. Изплащането на надбавките започва с пенсиите от 7 април. Парите ще се превеждат по банков път или могат да се получат от пощенските клонове.